Налин Петков. Януари 2012 година се оказа рекордно студен. Днес имахме до минус 24 градуса в Чирпан и 15 града с минусови рекорди. Студовете само започват, предупреждават синоптиците. Заради ниските до минус 25 градуса температури и опасност от измръзване, утре в сила е код оранжево за всички области на страната. Заради студовете през следващите дни не е изключено да бъде обявен и код червено. Най-опасният код, който досега не е обявяван в нашата страна за минусови температури. Днес най-студено беше в Чирпан, Видин и Кнежа. Това бяха и градовете с температура под минус 25 градуса. Утре сутринта се очакват още по-ниски температури до минус 25 градуса. Стоян Георгиев е в традиционно най-студеното място у нас, Кнежа. От него сега ще научим какви са били температурите днес и какво прогнозират синоптиците за утре. Добър вечер, Стояне! Добър вечер. Намирам се в метеорологичната станция на Кнежа, където тази сутрин беше измерена температура от минус 22 градуса. Очаква се тази нощ и утре сутринта да бъдат измерени рекордните най-ниски температури в България за тази зима и може би за 2012 година. Точно в това място, тук в метеорологичната станция в Кнежа. А сега на живо за зрителите на BTV новините ще проверя каква е температурата в Кнежа в този момент. Това, което виждаме, е, че температурата е минус 16 градуса в този момент. Това, което се очаква, е тя да падне, току-що разговарях с метеоролозите, до може би рекордните, които някога са измервани в Кнежа температури от минус 30 градуса. Това, което е основният въпрос за тях, е дали ще бъде подобрен този рекорд от 1974 година. Днес беше студено навсякъде и ви предлагам да видите обзор от най-студените места в България. Най-студено в България бе в Чирпан. Синоптичната станция край града отчете рекордните минус 24 градуса. В момента температурата е минус 9 градуса. Минималният се стои на минус 24 до следващото стръскване в 20 часа. Сибирският студ не повлия върху нормалния ритъм на живот в града. Рязка промяна в температурата и в стаята, и извън стаята, нали? Очите се виха, ние се държахме добре, но общо взето оцеляваме. Няма примръзнали и потърсили помощ заради рекордният студ, съобщиха от спешния център в града. Лекарите препоръчват хората да се пазят от студа. Да излизат при крайна необходимост и да стоят на топло. И тази вечер хората в Чирпан отново се готвят за арктическия мраз. Излизане навън е ограничено, иначе до печката и винце и така. Ако има и скара с мръвка, още по-добре. Трайните минусови температури са на път да вледенят река Янтра, както преди 32 години. Най-ниската стойност, която е измерена във Велико Търново, минус 22,6 градуса на 15 януари 1980 година. Такива ниски температури от порядъка на минус 20 градуса е имало и през януари месец 1977 година. През следващите 2 дни метеоролозите прогнозират градусите в областта да паднат до минус 22. За град, който тази сутрин осъмна с 16 градуса под нулата, Враца понесе студа на принципа има и по-зле от нас. Ние сме си добре, май. Като слуша минус 22 градуса Кнежа, те съобщават. Не виждам нищо негативно. Снега е дебел, няма проблем за посевите и така. Минусовите температури обаче създадоха проблеми на шофьорите. От големия студ отказа да се запали колата, акумулаторът е стар и изтощен. 3 врачански училища заради студа учиха с намалени часове. Смели майки не пропуснаха обичайната разходка по улиците на града с бебета на по няколко месеца. Така се каляват по този начин. И смятам, че в това хубаво време трябва да излеземе навън. Стига да има слънчице. Стояне, предвиждат ли управниците на Кнежа специални мерки предвид очакваните утре рекордно ниски температури? Мерки има, но те засягат само децата до 5 годишна възраст. Яслите и детските градини няма да работят в Кнежа утре. Децата от училищата, от първи клас нагоре всички ще имат занятия, но те ще бъдат намалени. 30 минути ще бъдат часовете. Може би хората тук просто са свикнали на тези крайности, защото те са по-скоро правило, отколкото изключение. И не само студовете, а дори рекордните високи температури. Това, което можем да отбележим, че само преди 4 месеца и 3 седмици на 5 септември, тук температурата, която беше измерена, беше над 36 градуса по Целзий. Ако направим една равносметка, ще видим, че за по-малко от 5 месеца амплитудата е 65 градуса, а се очаква на базата на това, което са очакванията за утре като минусови температури, да стигне до, може би, до почти 70 градуса амплитуда. Така че
Тук хората, очевидно за тях това е по-скоро в рамките на нормалното. Ние утре ще премерим на живо сутринта в сутрешния блок на BTV температурата от това място, за да видим дали е постигнат този рекорд, дори да не е постигнат, за да видим какви ще бъдат температурите. Така че ни очаквайте, за да видите имаме ли рекорди утре. Благодарим ти, Стоян Георгиев, директно от Кнежа.